великденски заек, бе. Ми дай си мнението, ми кажи нещо, сподели какво мислиш, за какво съм тази взела тук с мене. Добре, значи не ми харесват. Аха. Значи не зачиташ моя избор, така ли? Нали ме пита дали ми харесват, ма? Не съм те питала дали ти харесват. Казах, че са колебая. Какво да те питам, да не ги взем за тебе? И защо тогава ме питаш, ма? Какви са тия? Реших. Ей, тези ще искам. Какво ще кажеш, Иван? Спаски, това са първите, дето ти казах. Да, но за мен беше важно сама да стигна до това решение. Тогава за какво изобщо аз съм? Иван, ти няма ли да си избереш някакви маратонки? Не искам. Защо? Избери си. Не искам. Избери си! Добре, и те си искам. Те не ми харесват, избери си други. Спаски, не искам. Аз не мога да разбера защо на мен ще се купуват нови кондури. Защото на мене ми е писнало да ме излагаш навсякъде с тези цървули, дет ми са мъкни. Що не са цървули, ми са направо галоши. Ма как така аз тебе те излагам като те са на мен, ма? Те са на тебе. Ама по този начин излагаш мене, защото хората виждат, че аз съм с тебе и намислят за уръфляци. Ама успокой се, ма. Никой нищо не си мислим. Хората като навидат, виждат един нормален човек, който разхожда домашен любимец. Само че ти не си куче, ми си мисирка.